реших да направя клип, в който ще ви кажа какво правя, когато остана сама вкъщи, или ще ви дам идеи за нещата, които да правите сами вкъщи. Да започваме. Добре, първото нещо, което можете да правите сами вкъщи, е да експериментирате и повечето пъти с готвене. Важното е да се забавлявате, но гледайте да изключите печката след това, защото баба ви ще уврежи света. Следващото нещо е да си избирате дрехи за следващия ден. И по-скоро това е за момичета, но се тая. Момчета и вие можете да го направите. Следващото нещо, което аз много обичам да правя, е именно това. Да правя клипове, защото когато някой влезе, когато има някой тук, трябва да започне от начало, особено ако е бил клип за грим, трябва да изтрия целия грим и да продължа, защото все още нямам програма за обработване, която е 2 клипа в един. Следващото нещо, което обичам да правя, е да вписвам идеи за клипове в тази тетрадчица. Да, тук вписвам най-любимите си идеи и ги осъществявам в повечето пъти. Ето, можете да видите драскани ценно, все пак. Ето, тук съм си записала въпросите, които сте ми задавали, тъй като съм ги преписала в лаптопа. И тук съм си написала още една идея, която е за другият ми канал, който е английски. Можете да проверите в описанието, ще го има. Следващото нещо, което аз обичам да правя, когато съм сама, е просто да седна на този изтъркан диван и да си лакирам ногтите, или пък да си правя някакви маски, или пък, примерно, да смеся някакво неща, да си ги сложа върху лицето, да си сложа краставици, да си лакирам ръцете и просто да си легна и да слушам някаква успокояваща музика. Това е общо взето клипът за днес. Надявам се да ви е харесал. Там за стои долу и ви чака и ви моли и ви казва: моля ви, натиснете ме, вижте ме колко съм самотен. И това беше днес и ще се видим в следващия ми клип.